Ела бе, пиленце! Какво става? Какво ще правим с тази кола? Ще правим ли диагностика? Диагностика ние сме направили до някъде. Въпросът е, че трябва да правим и допълнителни проверки, защото основното четене, което направихме, по него само може да определиме в случая какви допълнителни неща могат да се и трябва да се направят по автомобила. Четенето с уреда за диагностика се води насочваща диагностика и ако имаме бюлетин, документация, добре описваш кодовете за грешки и събитията в колата, може да намерим решение, но в повечето случаи има необходимост от допълнителни премервания, което вече минава в графа класическа диагностика. И след извършването на целия процес може да кажем на клиента какво се случва с автомобила. С две думи, ако ми го закачиш в момента и го питаш какъв ти е проблема, няма какво ти каже. Най-често ще каже какво трябва да направим като допълнителни измервания, преди да кажем окончателно какво се случва с автомобила. Добре, много ти благодаря. Действай.